Кървави сълзи, пропити под моите стъпки, забравени дела, забравени първични тръпки. Хиляди въздишки останали в празнотата, а кръвта българска е, български са и сърцата. Срам е, не знам дали и тебе те е срам. Българин, примирен и оставаш ням. Колко още, колко ще бъдем слаби? 500 години ни стигнаха да бъдем роби. И кой помни, кой поривът на свободата? Родопите, кайдата, светлината, самотата. Обзела ни е, проклела ни е, превзела ни е, колее до разруха, довело ни е. Дишам, но това стига ли ми? Пълен съм с нещи невидими. Събуди се нов ден, нов изгрява, нов ден български се задава. Не сме в рая, а рая в ада. Като изгнанник, ако не си измамник, дежави живея с поредния избранник. Народен излез от чалга дискотеката и пак бъди отборен. Чувствам се отговорен за България. Чувствай се и ти, не ти ли писна от тия майчини сълзи? Не ти ли писна да нямаш никакви мечти? Не ти ли писна всеки да се ражда с плач и да си отива с плач за своите деца? Не ти ли писна да нямаш глас с белезници, да водиш безмислена борба? Щупи стоманата на ръцете си, бъди себе си. Покажи откъде си, покажи защо имаш история велика. Бъди един от малкото, който ще се извика. Събуди се, хей българино, отвори очи, надигни се, изкрещи. Българин ли си, изкрещи. Събуди се, хей българино, отвори очи, избери да се бориш или да бършеш майчини сълзи. Чувстваш ли се българин, чувстваш ли се силен, чувстваш ли свободата или живееш срок мобилен? Насилие те мъчи или смелост проявяваш, черно или бял петно в историята поставяш. С мастило са изписани победите, герои са проляли кръв, за нея пишат поетите. Бъди герой, не, затривай миналото си. Свободен ли си, събуди народа, който спи. Ехти в планините, гласът на хиляди патриоти, борили се за деца и техните животи. Не сме роботи, хора сме, свободно дишайте. Горди българи се наричайте, не отричайте корените си, родът помнете. Земя попил историята ни е под нозете. Притаете да бият сърца гърдите ни. Гордост, свобода, текуват съдбите ни. Българска мечта, силикони, стероиди. Комплексари искат да скрият, че са ниди. Само че не знаят, че това момче се бори. Този, който не говори, но много е направил. Този, който преживява и не е забравил. Точно този нарича се българин и е горд за това, че е българин. Има защо, всъщност дали дори приятелите ти не са се степнали. Аз обаче друго ти казвам, тръгни с мен, когато ти показвам герба на България и знамето. Питам, българско ли е съзнанието? Лъва реве, сърцето ми бие от българския гняв, всеки да се крие.